Детството само те обърква. Обикновено се излагаш, пишейки на непознати хора. Учиш, за да си уличник. Друсваш се, за да усещаш. Действаш, без да знаеш нищо. Умираш между тревата и водката или просто мислиш. Това е голяма пропаст, в която ще падна бавно завинаги. Тялото вече не се държи на повърхността. Тъмно. Сълзи, а небето, написано с кръв от сърцето ми, е бяло и зелено. Какъв е този живот, който предсказва бъдещето? Трябва ли да го знаем? Нека е изненада. Ако се случва, щях да съм различен. Момчето, което искаха да видят, се промени. Този скапан живот променя всичко изцяло. С изпушването на една цигара изтрещявам, не приличам на себе си. Промяната изнервя и ме изневерява. Проблеми със сърцето. Гледам как вдига чашата. Допира студените си устни до мен. Помирисва течността. Вкусва. Не й харесва. Поръчва капучино. Сервитьорката приближава. Ароматът на мляко ме докосва. Гълтам от своя чай. Тя е измъчена в свои води. Не може да се разплаче. Усещам как изтисках всичко да е наред. Брати, който почина от левкемия да е до нея. И майка й, която има проблеми с сърцето да оздравее. Да прекара живота си като актриса. И докато играе овчарче, смъртта да е прожектор. Обичам сутринта дяволите. Обичам и кафето със слънцето. И да лежа, да му еба майката. И как ме гледа през стъклото. А като отворя очи, разбирам, че те няма. Няма кафе, нито слънце. Изпотен пред гръдките на юргана, надървен, ставам и умирам. Пътуваме, друсани и будни без кафе. Целувам остатъкът по устните ти. Омръзна ми да живея като роб на чувствата, като твой затворник, като стар престъпник, като млад уличник, трагичен случай. Съм скитник, търсейки ръцете ти, задушавайки се в каналите на сивото ти тяло, прозрачното, бялото и голото, което обичам до болка, се давя в погледа ти, в кревата, под завивките с теб. Губя се, с белезници бягам и ставам. Докато ме убиваш, се възбуждам. Повече от обикновено. Звездите ни пазят. Вятърът дере земята заради нас. Дъждът го няма, за да е естествено и нежно. Моят живот беше ти, моето утро, моята закуска, обяд и вечеря. Стигаше ми да те виждам. Галя и усещам все по-близо. Да беше и днес, сега, преди. А онзи ден да ми идваше, в който тръгна. Отвлякоха те, убиха те, убиха ме, завинаги. Да не мислиш, че не те обичам, че не помня как ме целуваше. Да не мислиш, че не страдам, че не ме боли. Усмихни се. Защо си тъжен? Нарани ме достатъчно. Защо не си щастлив?
Страхливец, не бягай. Гледай как плаче. Бъди мъж, бъди кучка. Бъди каишката на кучката. Аз ще бъда нея. Бъди мен, за да усетиш ритъма на душата ми. Да разбереш какво е истинска болка. Да почувстваш истински сълзи. Да припаднеш смъртта си. Ще те има дълго време. Даже няма да те има никога. Просто исках да си до мен, нали знаеш. В трудните моменти да държиш малката ми ръка. В голямата, гола и студена стая. Когато те видях, виждах без да знаеш. Бях свят по усмивки. Препусках него като птица. Красива птица. Крехка и мека. Съвършенна. И слънцето така гадеше тази птица. Прегръщаше я. И ти я прегръщаше. Изтискаше. Убиваше. А тя умираше в ръцете ти. Тази птица, която обичаше, умря. Млада и красива. Перата хвърчаха навсякъде. Кръвта стичаше се. Поклоните на тялото ти, впивайки се в теб.